Господ може наново да събере нашите разбити семейства. Вчера имах едно видение, докато спях, изпътувахме, паднах в сън, защото бях много изморен и видях една стая тъмна, едно дете вътре. И баща отвънка, един човек, който в съня ми се казваше баща. И бащата го викаше и детето не искаше да излезе. И Господ ми казва, идва време, ще излея духът си. И сърцата на децата ще се приближат към бащите. И бащите ще се приближат към децата. Идва време, където нашите деца ще оставят тези мръсни неща, които правят и приятелите си всичко и ще се върнат при Господа. Идва време, където Господ ще изпрати глад и за нашите деца. И те ще се върнат от там, деца излязли. Не дей да губиш надежда. Тези, които вярват, никога не губят надежда. Тези, които имат вяра, никога не губят надежда. Авраам нямаше в какво да вярва. Имаше разбито тяло, старо тяло, изнемощяло тяло. Сара имаше тяло, което не можеше да произведе един плод. Но Авраам не видя на ситуацията в момента. Авраам видя Бог. Истинската вяра не гледа проблемите, истинската вяра се концентрира върху Бог. Бог е този, който дава твоята вяра и Бог е този, който я консумира, който я взима. Твоята вяра идва от Бог и си отива при Бог. Това казва Евреи, глава 12, стих 2.